Бързо включване от магазина. Пристигнаха малко риби и земноводни. Сега ще ви ги покажа. Започваме с коридора с Блек Венецуела. Позната риба, държиме постоянно налична. Българско производство, произвежда наш приятел. Абсолютно перфектна кондиция и качество. Нищо общо с някои вносни. До тях коридора с панда. Същия развъдчик. Един от най-добрите. И до тях друго производство. Познатите ви сладководни жаби, които поддържаме в големи количества, защото са много интересни, абсолютно безобидни и доста хора ги слагат заедно с рибките си. Може да дойдете още от утре да видите новите ни придобивки, а защо не и да се здобиете с някакво от тези красиви животни. Приятна вечер!